Около 250 деца днес заедно тук на площад Света Неделя ще бладисат 1000 яйца на Велики четвъртък, както е според християнската традиция. Идеята е децата да се научат да вярват доброто и заедно да правят добро, защото християнството е добро. След това яйцата, които ще бладисаме заедно, ще занесем в социалната кухня, в двора на църквата Свети Свети Кирил и Методий, където от Коледа до Великден заедно с нашите партньори храним между 500 и 700 души, социално слаби хора, хора, които са изпаднали в беда, предимно възрастни хора, и така да дадат знак децата, че добротата, съпричастността, любовта са част от нашето ежедневие. Идеята е този социален проект със социалната кухня да бъде продължен. В него наистина няма една стотинка публични пари. Всичко е доброволен труд, доброволни средства. Показахме, че може да се случи. Що можем да го правим 4 месеца в центъра на София за 700 души, можем да опитаме да го правим и в другите квартали на София, и в градовете на България, навсякъде, където има ентусиасти и хора, които са готови да правят добро, да отделят от времето си, от средствата си, за да помагат. Днес ще бладисаме много различни яйца, колкото различни сме и ние по света. Различни са нашите мисли, но в такива светли празници е добре да се обединяваме, колкото и различни да сме, около доброто. Така че нека с великденските празници станем все по-добри, все по-милосърдни, да си прощаваме и да изчистим съзнанието си от езика на омразата, и да бъдем със светли мисли в душата и в главата. Весели празници! Под Господ е имало гнездо с яйца и една капка кръв е паднала върху едното яйце, се е бладисало в червено. И затова винаги първото яйце се бладисва в червено. Защото трябва да сме здрави. Кой обича войната с яйцата? Борбата? Аз! Така. Аз съм ти! Колко яйца сте бладисвали до сега? Аз съм бладисал 25. Аз 20. Какво ще пожелаете на хората за Великден? Да са живи и здрави, и да са усмихнати.